Привет! Как да хакнем думичката трябва от своя речник? Защото трябва е с ниска вибрация. Когато кажем, примерно, трябва да направя еди какво си, със сигурност или ще го отложим, или изобщо няма да го направим. Та, какво се прави? Вземи си едно листче, раздели го по този начин на две. От лявата страна изпиши думичката трябва. Задраскай я хубаво. А от дясната страна напиши думички, с които можеш да замениш трябва. С по-висока вибрация, които те мотивират, които те вдъхновяват. И веднага ще ти дам пример. Примерно, искам, избирам, мога, нужно е, време е, действам. И така нататък. Кои са твоите думички, които ти подсказва твоята интуиция? Скъсай листчето през химикалчето, накъсай на малки парченца лявата страна с задрасканата думичка трябва и осъзнато използвай в деня си думичките, които ти подсказа твоята душа. Тази практика често правя с мои клиенти в лични сесии, в групови практики и резултатите са прекрасни. Това е един малък инструмент, даже за хакване на отлагането. Аз съм Бисерка Вълчева, духовен коуч в грижа за женската душа. Сподели тази практика и нека да помогнем на повече хора да бъдат осъзнати в думите, които използват и да хакнат думичката трябва и отлагането. Прекрасен ден от мен!